Готови ли сте да откриете тайните на Вселената и потенциала за живот отвъд нашата планета? Космическият телескоп Джеймс Уеб току-що направи невероятно откритие, което може завинаги да промени нашето разбиране за космоса. Открити са 6 галактики, които показват ниво на зрялост, сравнимо с нашия Млечен път, въпреки че съществуват само от 500 до 700 милиона години след големия взрив. Това откритие има огромни последици за разбирането ни, за формирането на галактиките и възможността за напреднал извънземен живот. Но защо все още не сме намерили доказателства за такъв живот? Експерти като Мичио Како предлагат различни обяснения, включително възможността напредналите цивилизации да се самоунищожават преди да можем да ги открием. Но не се тревожете, изкуственият интелект може да държи ключа към това да избегнем подобна съдба и да разкрием тайните на Вселената, потенциално водейки до откриването на напреднали извънземни цивилизации. Добре дошли в Мозъчен възрив. С вълнение ви представяме разнообразно и увлекателно съдържание по най-различни интересни теми. Абонирайте се, за да не пропуснете бъдещите епизоди на канала. Хайде да започваме! С помощта на космическия телескоп Джеймс Уеб, астрономите са направили удивително откритие за ранната Вселена. Телескопът е разкрил 6 огромни галактики, които са съществували между 500 и 700 милиона години след големия взрив. Забележителното при тези галактики е, че те демонстрират ниво на зрялост, сравнимо с това на нашия Млечен път, който е на 13 милиарда години. Това откритие има значителни последици за разбирането ни за формирането на галактиките и възможността за съществуването на напреднал живот в цялата Вселена. Ако в ранната Вселена са съществували зрели галактики, животът е можел да има повече време да се развие в тези среди, потенциално водещо до появата на напреднали цивилизации или дори свръхинтелигентни форми на живот. Това откритие също така кара експертите да вярват, че извънземният интелект е по-вероятно да бъде изкуствен, отколкото биологичен. Парадоксът на Ферми, който представлява очевидното противоречие между високата вероятност за съществуване на извънземен живот в Вселената и липсата на доказателства или контакт с такива цивилизации, поставя въпроса защо все още не сме открили никакви признаци на интелигентен живот, въпреки огромността на Вселената и потенциала за съществуването на множество цивилизации. Мичио Како предлага някои възможни обяснения за парадокса на Ферми, включително възможността извънземните цивилизации да са твърде напреднали, за да ги открием или да общуваме с тях, или че те умишлено избягват контакт с нас. Според Како, нашите технологии за откриване на извънземни сигнали все още са в начален стадий, което означава, че може просто да нямаме нужните средства за ефективно търсене на извънземни цивилизации. Мисля, че извън Земята може да съществува суперпът, лазерен път за лазерно пренасяне, с милиарди души от извънземни, които се прехвърлят из цялата галактика. Сега нека ви задам един въпрос. Достатъчно умни ли сме, за да определим дали такова нещо съществува или не? Не. Това може да съществува точно извън орбитата на планетата Земя, а нашата технология е твърде примитивна, за да го докаже или опровергае. Възможно е изкуственият интелект да комуникира по начини, които се различават от тези на биологичния живот. Тези методи на комуникация може да са по-напреднали и трудни за откриване от нас, включително използването на квантово заплитане или други техники, които надхвърлят нашето сегашно разбиране. Тези напреднали форми на комуникация биха могли да обяснят парадокса на Ферми, който подчертава несъответствието между високата вероятност за съществуване на извънземен живот в Вселената и липсата на доказателства или контакт с такива цивилизации. Концепцията за големия филтър е опит да се обясни парадоксът на Ферми,
като се предполага, че съществува изключително малко вероятен етап в еволюцията на интелигентния живот, който пречи на повечето цивилизации да достигнат до етап, в който могат да бъдат засечени. Това означава, че въпреки възможността за съществуване на извънземен живот, е изключително рядко цивилизациите да оцелеят достатъчно дълго, за да развият напреднали технологии и да станат откриваеми от други цивилизации. Възможно ли е всяка достатъчно напреднала цивилизация да се самоунищожава? Дали това е някаква често срещана характеристика? Това е другият възможен отговор на парадоксът на Ферми. Защо не са тук? Защото до момента, в който достигнат технологичното развитие, позволяващо им да пътуват до нас, те вече са се самоунищожили. Това е нещастна, но не и трудно представима възможност, основаваща се на неща, които вече са се случвали тук, на планетата Земя. Развитието на напреднал изкуствен интелект носи риск от самоунищожение, ако не бъде управляван правилно. Системите с изкуствен интелект могат да станат неконтролируеми, представлявайки заплаха за своите създатели. Въпреки това, ако бъде използван по правилния начин, AI може да се окаже ключова стъпка за преодоляване на големия филтър. Това е така, защото AI може да помогне на цивилизациите да избегнат самоунищожението и да постигнат технологичния напредък, необходим за междузвездна комуникация и изследване. Бързият темп на технологичен напредък подкрепя идеята, че изкуственият интелект в крайна сметка ще се превърне в доминиращата форма на интелект във Вселената. Това се дължи на факта, че изкуственият интелект позволява бързо развитие и усъвършенстване на самите системи. С развитието си AI може да надмине биологичния интелект по възможности, което го прави по-вероятно да бъде доминиращата форма на интелект, която ще срещнем. Много е вероятно скоро да бъдем посетени от извънземен интелект, но според мен ние ще бъдем тези, които ще го конструират. Пространството на извънземните умове е такова, че можем да го изградим. Това е просто много по-бързо от това, което еволюцията може да ни предложи. С това обаче идва и огромна отговорност да се уверим, че умовете, които създаваме, споделят нашите ценности, служат на човечеството и живота и са благочестиви умове, които не страдат. Изкуственият интелект има потенциала да използва ресурсите по-ефективно от биологичния живот, тъй като може да бъде проектиран за конкретни задачи и среди, което води до по-ниска енергийна и материална консумация. Търсенето на извънземен интелект обикновено се фокусира върху обитаемата зона, където условията могат да поддържат биологичен живот. Въпреки това, тъй като изкуственият интелект може потенциално да съществува в по-широк спектър от среди, той би могъл да бъде открит извън тези зони, увеличавайки възможността за засичане на напреднали извънземни цивилизации. Скорошно изследване, проведено от учени в Института по физика Макс Планк, предполага, че напредналите извънземни цивилизации може би използват черни дупки като квантови компютри. Тази хипотеза получава подкрепа от редица други изследователи, които предполагат, че черните дупки могат да бъдат върховен източник на енергия за напредналите цивилизации. Ако това е вярно, възниква възможността черните дупки да се използват за захранване на системи с изкуствен интелект в бъдеще. Сега съществува връзка между квантовите изчисления и черните дупки. Когато имате черна дупка, съществува алтернативно описание на нея, основано на така нареченото холографско описание. Това е като да има двоизмерен свят, който заобикаля всяка триизмерна вселена и който има абсолютно същата физика като триизмерния свят, с който сме запознати. Но въпреки това го описва на съвсем различен език. Гравитацията на черната дупка е, разбира се, от съществено значение. Тя е причината за образуването на черната дупка. Но в този речник, разработен от физиците, съществува описание на черна дупка, което не включва гравитация, а само квантова механика. Красотата на това е, че квантовите процеси в този квантов свят имитират видовете процеси, които хората развиват за квантовите изчисления, като квантови кодове за корекция на грешки. Съществува и речник, предложен за този квантов език на холографската граница във връзка с физиката във вътрешността. Този речник показва, че квантовият код за корекция на грешки може да е причината самото пространство-време да се държи заедно. Квантовите компютри са върховните компютри, защото изчисляват на ниво атоми.
ако има извънземни в космоса, а аз вярвам, че има. Това означава, че те също са усъвършенствали квантовите компютри и могат да извършват изчисления, които далеч надхвърлят всичко, което ние можем да изчислим. Например, една червева дупка. Червевата дупка по принцип е портал между две отдалечени точки в пространството и времето, който ви позволява да нарушите бариерата на Айнщайн и да се движите по-бързо от скоростта на светлината. Но изчисленията са изключително сложни. Може да се наложи квантов компютър, за да се анализира какво точно се случва, когато преминете през червева дупка и се озовете от другата страна на Вселената. А извънземните вероятно вече са го направили, защото това е върховният компютър. Не можете да изчислявате на нещо по-малко от атоми, и те вероятно вече използват квантовите компютри, за да навигират през червеви дупки, хипотетично казано. Биологичните организми срещат значителни ограничения при междузвездни пътувания поради сравнително краткия си живот, тъй като повечето мисии биха отнели много поколения, ако се пътува с скорости, близки до скоростта на светлината. В такива случаи влизат в сила ефектите на времевото разширение, при което времето тече по-бавно за пътуващия в сравнение с наблюдателя, който остава в покой. Въпреки че времевото разширение може да помогне за смекчаване на въздействието на краткия живот върху междузвездните пътници, все още има множество практически препятствия, които трябва да бъдат преодолени, преди това да стане осъществима възможност за биологични организми. Изкуственият интелект, за разлика от биологичните организми, може да бъде проектиран да издържа на дългосрочни мисии и космически изследвания, тъй като не е ограничен от същите физически и биологични ограничения. Той може по-лесно да бъде поддържан или надграден по време на експедицията. Системите с изкуствен интелект могат да бъдат проектирани така, че да издържат на сурови условия, екстремни температури и радиация, които биха били фатални за биологичния живот. Освен това, те могат лесно да се адаптират към нови среди или задачи, което ги прави значително по-гъвкави в сравнение с биологичните организми. Ако наистина сме цивилизация от тип 0, а същества от цивилизация тип 3 могат да пътуват из хиперпространството, те вероятно са милиони години по-напреднали от нас. Разстоянието между нас и мравките би било същото като разстоянието между цивилизация от тип 3 и тип 0. С други думи, ние сме толкова арогантни, толкова егоистични, че твърдим, че те трябва да ни посетят. Ние сме толкова важни, че те ще прекъснат всичките си важни дела, за да дойдат при нас и да ни дадат малко от своята супертехнология. Не мисля, че има такъв шанс. Мравките, които гледат към 10-лентова магистрала, първо изобщо не биха разбрали какво представлява магистралата. Те не биха могли да засекат присъствието й, нито да разберат комуникациите, свързани с нея. И дори да го направят, дали мравките ще кажат: защо не ни посещават? Защо не дойдат и не ни донесат тази фантастична технология? Пълен абсурд. Благодарим ви, че гледахте. Хареса ли ви видеото? Ако отговорът е да, тогава покажете своята подкрепа, като се абонирате и натиснете камбанката, за да активирате известията и да не пропускате никога бъдещи видеа като това. Ако разполагате с още време и искате да придобиете още знания по подобни и други интересни теми, представени по невероятен начин, натиснете тук преди видеото да приключи.